Здравейте от Art Generation Channel! За днес сме подготвили заедно с Василена Снейлс едно предизвикателство, а именно пресъздай маникюра. В случая това, което ще пресъздавам е тук, така. А самият линк към нейния канал може да намерите в долния ъгъл, там където соча в момента. Много благодаря на всички, че се абонирахте за моя канал, много благодаря за това, че ме последвате в социалните мрежи като Facebook, Instagram и Twitter и за положителното мнение, положителните оценки, които имам от вас. Ще заедам, ако в момента хората, които гледат, се абонирате за мен, това е едно малко червено бутонче отдолу под самото видео, така че да бъдете информирани, когато има нещо ново, тъй като за тази година съм подготвила изключително много прекрасни и красиви неща. И също така за хората, които използват тъчскрин телефони, съм оставила линковете и към Василена Снейлс канала ти, и към видеото, което правиме отдолу в описанието на самото клипче. Затова останете с нас и нека да започваме сега. Окей, започваме с необходимите материали. Това са малко блестящи пигменти, основата за маникюр, латекс за маникюр, бял лак като основа за самия лак и цветни лакове. Първото, с което започваме, както винаги, е слагането на добра основа, самата подготовка на ногтите, които, както можете да видите в моето предишно видео, вече съм обяснила. Нанасяме белия лак, така че важното е лакът да не стига в кожичките и да не се качва върху тях. Повярвайте ми, ще стане изключително много по-издържлив. И тъй като имаме магията на YouTube, затова вече съм готова с самия маникюр. Слагаме емулсия за бързо изсъхване. И след като сме я нанесли, нанасяме и латекс, който помага да не се изцапаме кожата около ногтите. В България е доста трудно да се намери качествен латекс, затова това, което съм намерила, е от близкият ми магазин Всичко по лев, което вече не е Всичко по лев, тъй като е нещо доста огромно. Като съм забелязала, че в случаят е добре, ако се сложи малко повече. Този латекс оставя да изсъхне поне за 20, 30, 40 минути, колкото време му е необходимо. Като вече когато е готов, пристъпваме към самото омбре. Използваме гъбичка за маникюр, цветните лакове, като в случая аз съм подбрала син, цикламен и жълт. Нанасяме доста щедро и доста обилно самите лакове първия път, като това, което препоръчвам аз е самата гъбичка първо да минаме през една салфетка. По този начин лаковете вътре в самата гъбичка се смесват, така че качеството на самото омбре се получава доста по-добро. Нанасяме си лакът още един път, ако се налага, още няколко пъти, колкото пъти трябва. Като започваме лекичко да потупваме отгоре върху нашият ногът. Бялата основа подчертава самите цветове, така че е доста полезно и доста хубаво, ако направите бяла основа. Като това зависи изцяло от самия цвят на преливането, който искате да направите. В случая бялото върши перфектна работа. И по този начин минаваме всичките останали 5 пръста. Като лично мен това адски много ми харесва. Тези дъгички, тези цветове, независимо, че са скачили отгоре върху латекса и върху кожата ни, са уникални. Докато все още сме с латекса, слагаме топ лак, така че да може да запечатаме самото омбре върху ногтите ни, така че ако случайно приплъзнем дървеното урече, с което ще почистим латекса към самият ногът, да не го нараним и да не стане нищо лошо. След това с това дървено урече избутваме латекса, тъй като в България, както казах, не се случва както в клипчетата с Easy to Remove, Peel It Off и всички останали марки, които наистина са доста добри. Но работим с това, което разполагаме, като почистваме и самите кожички на ногтя. Така че да няма лак, да няма преливане, да няма латекс върху тях, да бъде чистичко и приятничко. По този начин минаваме всички останали пръсти, като отново почистваме и не натискаме, не си причинявайте болка излишно. Следващото, което правим е с тънка четка, черен лак, започваме да правим реално капанът за сънища. Това, което беше предизвикателството. Оказа се, че моята четка не е чак толкова тънка, колкото аз си мислех, затова самият капан е малко по-масивен, така да се каже. Като започваме от показалеца, правим самата кръгла основа на капанчето. След това си извъртаме ръката, тъй като така доказваме много по-лесно и минаваме самите висящи части на капана за сънища през следващите два пръста, именно средния и безимения. Изсушаваме лекичко връхчето на четчетата, така че да може да направим перцата наистина изглеждащи като перца и да са по-рошеви, по-естествени. И това е. Правиме кратките корекции, правиме си самите перца и сме готови. Това, което аз лично направих различно,
от колежката ми Василена в нейното видео е това, че използвам тези мънички пигменти вместо лак за ногти, като по този начин слагам декорацията върху самите нокътчета. Сега най-важното в случая е да знаете, че трябва да се приготвите с изключително огромно търпение. В момента видеото е забързано 8 пъти и все пак е бавно, така че се отделете някъде към 30 минути, 40 за едната ръка, в зависимост колко сте добри с лявата ръка в случая. Като започвате едно по едно си ги нанасяте, като тези, които аз съм избрала с жълти, лилави и сребърни. И ето по този начин вече изглежда готовият маникюр. Самите декорации са изключително красиви на дневна светлина и са лесни да бъдат направени. Добре хора, това беше. Направихме един прекрасен омбре маникюр, направихме нашето предизвикателство, като сега за вас остава да кажете кое ви е харесало повече. Дали това, което аз направих или това, което моята колежка от YouTube направи. За това можете да видите как изглеждам аз в момента. Ако ви е харесало видеото, моля ви се, тикнете по едно палче, тъй като по този начин знам, че това, което правя, наистина си заслужава и че вие го харесвате. Може да прегледате и предните ми видеа, като например как да се оформите маникюра, така че лакът ви да издържа максимално дълго, тъй като това, което съм аз в момента, вече е на повече от една седмица, а този маникюр, който направих специално за предизвикателството, вече е на 4 дена. Затова ще се видим отново следващия път. Желая ви всичко най-хубаво и адски много усмивки!